към Червен камък. Сто буркана. Ето от хотел и смена. Аз си мислих, че дава. Ето го хотела и смена. Червения камък отгоре. Не ми се сега, че този път е за тази тезвина. Заслон няма покрив. Е, до тук е асфалта. Ето го горе. Началото на трудния етап. Ето тяването по-високо. Ето тук пътеката на стъпала. Подножието на червената скала. Червения камък. Ето го. Червения камък. Там беседката малко. Ето я. Поглед към Девин от Червен камък. Беседката. Тук е пътека, пътека храстя. Еко пътека храстя. Пътеката от края към началото. Ето е чешмичката. Гаража се намира на тавана на къщата. Ето. От тук почва надолу. Къща. Като във Велико Търново. Улицата на нивото на покрива. Ето му дял за градинка. Е, сателитната чиния станала с аксия. Те с къщички без достъп на автомобил. Холодилника навънка.